Здравейте, вие сте Мишмаш в Games and Poison и това е първият клип от серията туториали за GIMP. Сега ще ви покажа как да си направите много готина и в същевременно елементарна картинка, която може да се ползва за фон на някое ваше произведение. Всичко, което ви трябва е програмата GIMP. Първо натискате на филтри и отивате на Artistic, след това избирате кубизъм. Настройвате настройките, както ви е на душата. След това изчаквате да зареди и натискате на Filters, Edge Detect и отивате на Edge. След това натискате OK и това трябва да се появи, да се стане с вашата картинка. След това променяте цветовете както искате. И ето това е цялата работа. Може да го направите по друг начин. Ето отново Artistic, кубизъм. Също така. Ето така. И да увеличим големината на кристалите. След това изчакаме да се зареди. Натискаме филтри. След това Edge Detect. Edge. Така става малко по-изчистено. Лично на мен така повече ми харесва, отколкото да е наблъскано едно до друго. След това отивате на Colors и настройвате цветовете както искате. Това е всичко от мен, Poison. Надявам се да съм ви бил полезен и да ви е харесал клипа. Моля, абонирайте се за нашия канал, ако искате още клипове от серията. Довиждане!